Здравейте хора, днес нещо видео ще им представя моите нови вратарски ръкавици. Има видео, което ви представих старите ми ръкавици, които бяха 200 номера по-големи така. Но аз ги дам на един мой приятел, понеже ще скъсаха и бавно ги заши и той в момента вари с тях. Старите ми ръкавици са в чантата, а вижте днеска какви нови вратарски ръкавици взех. Според депота. Сега ще ги анбоксим с вас на Nike. Ако ме питате какво свети в очите ми, ето какво свети в очите ми. Лампичка на геймър, която свети зелен. От вашата страна се вижда геймър. Тъй, че сега ето ги ръкавичките. Нека да ги анбоксим. Иначе, вижте само стилър акса. Тук отпред са бели, които са супер. Не съм пипал даже тук с тях. Но ето е и другата. Едно към едно са. Така че, нека да ги пробваме. В момента трябва да съм малко по-тих, ако ме питате защо. Вижте, няма фолио. Както виждате, няма, защото аз го дърпах, но няма. Ето тук има само няколко мъхчета, но това е нищо. Утре ще ги пробвам също. Така че ето, слагам ги. Принципно май са седмица. Виж сега, от какво ми се отцапа това е тук? От какво се отцапа сега това е? Иначе чисто нови ръкавици, те се цапат буквално с нищо. Ето ги, моделка, брутални на Nike. Който иска може да се ги закупи от Sport Depot ги има. Сега ще слагам и другата ръкавица. Тъй, че ето е и лампичката. Някои питат. Не рекламирам нищо, защото аз не знам откъде. Подариха ми я, но вие също може да си купите и вие. Така пробваме нещо. Ето е и другата ръкавица. Принципно са много добри. Другия път ще има дъпа. Който гледа Драго Петков да се абонира за него. Ще оставя линк долу в коментарите. Да се абонирате за канала му. Ето тук пише. Седмица са да. Ето ги. Бруталка са. Просто от тук, от една, принципно, от една страна са разместени това. Логото. Логото е разместено. Но важното е да са добре. Принципно много фаща с тях. Главата ми. Тя не е топка. Ами утре мога да ви покажа. Между другото лепят. Не знам дали чувате. Те си остават даже. Но брутални са. Просто те иначе ще се изпочукат, ама ето, да вижте колко е гладко. Тук по пръстите. Те даже, вижте, още тук има, дето още не се е раздвижила. Вижте, това, например, това тук. Абе, няма фолио. Иначе, ако имаше фолио, то ще си личи. А сега хора ви оставям. Абонирайте се за моя канал и канала на ютубър Драгомир Петков. Аз бях Гого, дайте по един палец. Абонирайте се за канала и чао!